Каменското село Черни връх се намира на основния път Бургас-Средец, на около 15 на километра от областния център. Близостта с големия град го превръща в притегателно място за млади семейства, които искат да отглеждат децата си в здравословна и спокойна среда. Големият проблем тук обаче е инфраструктурата. Ремонтът на пътя до селото, който е в окаяно състояние, трябваше да започне преди месец, но това не се случи. Не знам какво се случва. Основен ремонт правим на пътя Камен Черни връх до средата на пътя Бургас-Средец. Реално също имаме и подадени тук и за улица Кондолов. Реално всички институции сме ги минали, с които трябва да ги съгласуваме. Говорим за ВИК, ЕВН, БТК. Остана Риоса, но аз виждам, че господин Маринов го назначиха преди два дена и няма как да искаме за два дена, но това е много голяма спънка за нас, защото ние, когато нямаме съгласувано проекти с РИОС, реално ние не можем да издадем разрешение за строеж. Вижте какво е времето, приготвени сме и парите ги имаме, фирмата е избрана и вместо да работим в това време, ние в момента чакаме съгласувки. Постът директор на регионалната инспекция по околната среда и водите в Бургас е може би най-ветровитият в цялата страна. За близо две години тук се извъртяха дозина шефове, а последният Павел Маринов оглавява институцията за втори път. Честата смяна на ръководство обаче не може да бъде оправдание за спъването на важни общински проекти, категорични са в Камено. В общината с основание се притесняват, че започнали дъждовният период, докато чакат съгласуването от РИОСВ, ремонтът на пътя до Черни връх ще се отложи за неопределено време.